се лапи с това бърдата сърца. На музика ми е много трудно. Не може да чуем. Ай, то не е с... Ще крещим да. Получане за малко. Какво става? Мачкане от долу. Няма заслон, няма нищо. Айде бе, вярно е, май. Ей, пак си не вкара. И крачки няма такова. Заслон. Нито ни прави заслон. Точно направи заслон, а то друг тръгна на другата страна. Не са дърветен следи, защото ще бъдат запалят. Много ясно се чува. Бах, няма фал. Това ли направи? Не, че ще ги Са бланче, ти фотоапарат много гадна платна. Аре, тя не. Той много кара. Тук вкара много път, километра ти каже, бахи там де ти играе. Във Варна, в иконометри дето е площадката. играе във Варна. Доборно. Не, в иконометри там е уличната площадка до Стоин. Такова училище, икономическа гимназия, не е. Това от Варна ли? Да. Чакай още на тройка. Има много време, не трябва да бърза, гледай колко време да играеш. Не, 111 точки би се спират. Не е само за време. Да. Сумне. Само като леко, като му дадат време да преклекне и така да направи. А? Ние сме една група, да го барга. Да срещнем вече по-напред. Това съм резерва на те. Това не означава, че няма... Няма да продължа по-напред. То те май ще пият сега. Ако се резерва. Синици, да. Аз жълти не ги познавам въобще. Синици на първия стритбол с тях бях в един отбор. Ама то беше на полпетици. И смачкахме финалистите, обаче не можем да се класираме. После си сваляме на лаптопа от този фотоапарат. Паса е едната ли долу? Паса е едната. Да, считай. И накрая най-важно. Браво, Чепо! Не можа да разбрах какво удари, нещо ли това? Тя нещо игра.